Здравейте отново! Аз съм в подножието на планината Пирин, близко до град Банско. Препоръчвам ви, винаги когато сте на разходка, на екскурзия, да носите с вас йога постелката и да не пропускате прекрасната възможност да се погрижите за собственото си здраве. Моля, последвайте ме в YouTube, в канала на Спортен клуб Нет, на нашата Facebook страница. Продължаваме заедно с асаната лък. Бих казала, че въздействието й е уникално върху гръбначен стълб. Освобождава от блокажи, от умората, която се натрупва и съответно от това, че в определен момент от деня, особено при вечер, гръбначният стълб е леко приплеснат. Да опитаме заедно. Лягаме по корем. Леко разкрачвам краката и опитвам да намеря глезените. Изтеглям високо нагоре. Дишам през областта на кръста. Давам възможност на прешлените да се освободят. Ако има леко прищипване на нерв или приплъзване на ядрото между прешлените, да се намести. Изтеглям високо и дишам, дишам, дишам. Леко се отпускам. Опитвам да събера малко двата крака и отново ги изтеглям. Гледам напред. Радвам се на песента на щурците. Отпускам се и кратка релаксация. Нека заедно изпратим любов и благодарност на планетата Земя с мантрата Намасте.